Над преварата в Божура ще без височина на паркурите между 140 и 160 см. Шампион стана унгарецът Балаш Варгас с Кобила Джей Ло. Той премина чисто по паркура в бараж височина до 160 см и даде най-добро време 38,9 секунди. След него се нареди гръцкият представител Джордж Димарас с Сакрипан, финишира за 46,27 секунди. Третият друг унгарец Золтан Жекуш с Ильяна, който завърши с 4 наказателни точки. Старозагорецът Ивайло Бонев е най-предно класиралият се българин, след като остана на четвърто и пето място с конете си Ден Денс и Абарт. Представянето на Жуке от клуб по конен спорт генерал Владимир Стоячев е голям успех, след като само петима се класираха за баражите от 21 участника. В състезанието участваха състезатели от България, Турция, Гърция, Румъния, Сърбия, Харватия и Унгария. Общият награден фонд на турнира бе 43 000 евро.